Обратно у нас. Критики от лидера на ГЕРБ Бойко Борисов след труса в коалицията заради вчерашната декларация от Демокрация, права и свободи и ДПС. Възможно ли е да се стигне до правителство на малцинството от само 3 партии? Мариана Торманова следи темата и ще ни каже как се развива тя с днешна дата. Добър ден, Мариана. Добър ден. Това, което може да обобщим към момента е, че управляващото парламентарно мнозинство е на ръба, но за сега нито една от формациите вътре не казва категорично, че може да се разпадне, а до ескалация на напрежението се стигна след като вчера ДПС Ново начало подкрепиха бюджета на първо четене и това доведе до съмнения в депутатите около Ахмед Доган в задкулисни договорки на мнозинството с Делян Пеевски. Лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов отговори, че е изненадан от тези твърдения на партньорите им и цитирам натъжен, като изрази съмнение, че някой дърпа конците на Демокрация, права и свободи ДПС. Те отговориха, като определиха твърденията на тройната коалиция като спекулации и настояха да бъдат изкарани всички записи от съвета за съвместно управление. Трусовете в управляващото мнозинство не стихват, след като Демокрация, права и свободи ДПС изразиха съмнения за задкулисни договорки с Пеевски. Декларацията им вчера беше изненада за мен. И за Четин Казак, и за други постове, които са искали, които са ми обещал. Не можем да забраниме на никой да гласува за. Нито можем да го караме да гласува против. Вчера говориха много гнусно. Това ме натъжи. Аз съм най-опасен, когато съм натъжен. Някой дърпа конците. Никой не ни дърпа конците. ДПС от самото начало влезе в това правителство. Първо, за да може държавата да е стабилна, да има бюджет с фокус членството на България в еврозоната и второ, модела Пеевски да бъде разграден. А защо да няма правителство? Защото е казал Ахмед Доган ли? Или Делибейте? Няма, ще има правителство. Най-важното е да приемем бюджета, за да е всичко наред за хората. Председателката да си е на мястото, се надявам. Въпреки това, лидерът на ГЕРБ заяви, че за сега нямат намерение да останат само 3 партии в коалицията, заради целта еврозона. Това, колкото и да е нестабилно, защото точната дума е Паянтово, на региона, откъдето съм, е по-добро от всичко останало. Който иска да събаря правителството, си понесе отговорност за това. Аз не вярвам Ахмед Доган да иска да пада правителството и да отидат на нови избори. Според ППДБ, мнозинството е в риск да се разпадне. И управляващите трябва да решат подвластни ли са на джаба или застават изправени. Бойко Борисов отговори на Кирил Петков. Той само оракул не е бил до сега. Иначе ходи на инаугурация на Тръмп, ходи по Лондон, където чуя, че има среща е там, така че той може да знае повече от мен. От ППДБ ще предложат в бюджета дългът да бъде намален от 17 на 12 милиарда, а от Възраждане са изготвили план-сметка със свои параметри и над 38 000 предложения, които ще вкарат между първо и второ четене. Айде тогава, ако примерно да кажем на някой не му харесва това нещо, да ни анулират примерно мандатите в Народното събрание и да ни вземат правото на глас. Народното събрание и депутатите в него трябва да започнат да си заслужават парите. Сред предложенията са оптимизация на администрацията, прехвърляне на текущи към капиталови разходи, електронизация и електронно правосъдие. За новините на Нова, Мариана Торманова.